Доста хора са на това дередже. Има много причини. Понякога може да бъде лошото разпределение на капитала, понякога може да бъде лошото разпределение на Risk to Reward ratio, понякога анализът ни куца, понякога имаме проблем с нашето съзнание и трябва наистина да отделим доста време върху начин на мислене и действия, които предприемаме. Но най-честно срещаното нещо, което съм виждал и лично моят най-голям проблем, с който се борех в продължение на години и най-сетно успях да го преборя, беше, че разпределям много неправилно моите позиции и влизам с различна стойност от капитала ми в една позиция. И другото, което трябва да разбереш, че можеш да си успешен с 10% Risk to Reward ratio, с 10% win rate и можеш да бъдеш губещ с 90% win rate. Също така искам да добавя към това, което казах, че е много важно да се научим как да имаме търпение, да се научим на дисциплина и наистина просто да станем хората, които реално изкарват пари. Защото трейдинга е единствената индустрия, която ти се заплаща на база решенията и на база човекът, който ти се изградиш. Защото е най-лесно да се научиш как да анализираш. Това е около 20% от това ти да бъдеш успешен в тази индустрия. Останалите 80% намират ето тук. И също това е най-трудното в трейдинга, защото е наистина много комплексно и се налага да имаш много умения, които в съвкупност, работейки заедно, те правят успешен трейдър.